Опонирать се за тиктокър. То на черта Пеги 4К. Еба, толкова за една жена се скарах. Момче, няма такава промоция 50 стенки. Всех те вкарам деграм, сади мои голови, вся седина, весь пух и прах, все садна. Чакай да проверя дали имам 50 стинки, а? Имам последните 50 стинки. Чакай да проверя тази баба. На ти, бабо. И сега кажи ми за ако се скарах с моя приятел Колю. Благодаря ти, бабе. Ти се скара с твоя приятел Колю, защото я обичаш жена. Мерси, бабо. Вкъщи, бе, вкъщи. Ще ги смачкам. За малко е. Колю. Костане, брат, костане! Абе, чу се спас с жена ми, бе, вярно, не? Няма такова нещо, бе, брат. Пита жена си казва тук. Какво си плутия, бе? Тода е много патъм, как ще ми извиниш с Колю, долна почал?